Имате ли план за живота си? Аз също, докато един четвъртък го пренаписа. Беше четвъртък. Помня ясно, защото има рибно меню в офиса. Но този ден животът ми рязко пое встрани, още преди обед. Разбира се, случи се нещо изненадващо, нещо трудно. Трудности съм имала и преди, знаех как да се справям с неуспешните си бременности, инвитро опити, травми и бърнаути. Бях устойчива, докато не бях, когато подготвях плейлист. Плейлист за сестра ми, която се беше озовала в кома. Докато аз мислех за рибното меню, 5% шанс за живот се бяха стоварили внезапно над нея и преобърнаха всичко. Всичко. Който е преживял това, знае как се озоваваш на пуст път. Не знаеш как да се движиш, нито колко ще продължи. 10 дена. След 10 дена изпратихме Кака с песните от плейлиста. Кака си замина, а мъглата остана и аз трябваше да направя нещо. Направих нещо. Нещо, което ме изненада. Спрях да работя. Аз, която живеех за да работя. Аз, която бях в бърнаути по навик. Аз станах рязко решителна. Аз станах рязко смела. И аз станах рязко избирателна. И избрах да променя навика и да се подредя. Буквално. С магията на подреждането и програмата за радост на Мари Кондо. С изненадата, че дори една сгъната тениска може да е първа стъпка към радост. 4 месеца подреждах дома си и себе си, докато вече имаше радост вместо мъгла. Позволих си живот от позицията на радост. И така неусетно намерих мисията си. Сертифицирах се от Мари Кондо за консултант по подреждането, за да бъда опора на други жени в тяхната промяна. Промяната ме избра преди да стигна до обедното меню. Можех и аз да я избера.